Значи това е примера, който винаги трябва да си даваш, че загубата е в главата ти. Става дума за двама големи приятели, Осман Паша, европейски командващ от Османската империя, и Тотлебен, генерал Тотлебен, руснак. Заедно завършват военна академия на Франция, приятели и често играещи на шах. И когато се стига до обсадата в Плевен и също Осман Паша е изпратен Тотлебен, двамата вече не трябва да играят шах, а реално да решават съдбата на войната с 160 000 души. Да. Осман Паша е затворен вътре, с повече хора, с по-добро въоръжение, от Тотлебен, който го обсажда с по-малко хора. Изходът е ясен. Осман Паша губи битката и когато си въртва сабята на Тотлебен, Тотлебен му я връща с думите, че той е истински офицер, защото е честта на война и затова няма да му я вземе, но му задава един въпрос. Защо Осман Паша губи битката? Отговора на Осман Паша е следния. Когато разбрах, че тебе праща срещу мене, знаех, че ще намериш начин да ме победиш. Въпросът на Тотлебен е откъде беше сигурен. И на Паша, на Осман Паша отговора е, защото винаги ме биеше на шах. Тоест, загубата на бойното поле Осман Паша е предрешил. Предварително глава в главата. Така че, когато решиш да губиш дори по време на матч, представи си Осман Паша с феса или с чалмата и си кажи, аз не съм Осман, аз съм победител.